Днес турбокомпресорът е широко използван в съвременните леки и товарни автомобили, както с дизелови, така и с бензинови двигатели. Поради по-строгото законодателство, производителите на коли все по-често ще избират двигатели с турбокомпресори. На даден етап тези турбокомпресори ще имат нужда от подмяна. Турбосхют е първото място, където да се обадите. Турбосхют е най-големият независим турбодистрибутор в Европа. Ние предлагаме нови и рециклирани турбини за всички видове двигатели, за леки коли, камиони, морски съдове, земеделски и промишлени машини. Турбосхют е официален дистрибутор в няколко европейски страни на главните турбопроизводители като Garrett, Hosset, BorgWarner, Mitsubishi и IHI. Всяка замяна на турбокомпресор, който предлагаме нов или рециклиран, е с гарантиран оригинален стандарт. Има само една разлика – цената. В турбосхют тя е много по-атрактивна. Всеки турбокомпресор се доставя с инструкции за монтиране и пълен монтажен комплект, включващ гарнитури, шайби и спринцовка с масло за задвижване и защита на турбината. Намалената мощност, прекомерния шум или дим често се отдават на турбината. Неизправността може само да посочи къде е проблема. Трябва да продължите да търсите истинската причина. Но помнете, турбината е неразделна част от въздушната, горивната, охладителната и смазочна система на двигателя. Задръстеният филтър, течовете или неуплътнените въздухо- и маслопроводи могат да предизвикат експлоатационни проблеми и да доведат до повреда на турбината. Така че от съществено значение е да проверите всички тези системи преди да замените турбината. Ако двигателят е износен, той не може да осигури на турбината достатъчно налягане на отработените газове и тя не може да работи нормално. Даже обикновено препълване на двигателя с масло може да причини повреда на турбината или да се предположи, че проблемът е в нея. Ако имате нужда от съвет при монтирането на турбината, моля, използвайте проблемния анализатор в нашия уебсайт или се свържете с нашия турбоспециалист по телефона. Повече от 95% от авариите на турбините са предизвикани от недостатъчното смазване, замърсеното масло или повреда отвън. Недостатъчното смазване може да е предизвикано от малкото масло, достигащо до турбината, обикновено от блокирани или течащи маслопроводи. Замърсяването става от нередовната смяна на маслото и филтъра, от вода в маслото или от използването на неподходящо масло. Тъй като турбината работи до 240 000 оборота в минута при над 950 градуса, правилното смазване става критично. Ефектът от чуждо тяло, попаднало в турбината, може да доведе до сериозни повреди. Даже и най-малкият външен предмет може да предизвика значителни повреди в турбината или в компресорните перки. Понякога други причини, като лоши шофьорски навици, могат да доведат до авария на турбината, така че това също трябва да се има предвид. Силното форсиране на студен двигател няма да осигури своевременна циркулация на маслото, а оттам и недостатъчно смазване на турбината. Изключването при горещ двигател също може да предизвика повреда на турбината. Необходимо е да се остави горещата турбина да поработи известно време на празен ход, за да спадне температурата вътре в нея. Тунинг на двигателя също може да предизвика повреда. Турбината няма да се смазва добре, може даже да причини повреда на самия двигател. Подмяната на турбината е лесно, но помнете, че тя е неразделна част от въздушната, горивната, охладителната и смазочната система. Така че проверете тези системи дали работят правилно.
Заменете всяка негодна или съмнителна част. Изключително важно е да направите това преди монтирането на новата турбина, иначе рискувате замяната на турбината също да е неуспешна. Убедете се, че следвате приложените инструкции. Ако не го направите, това може да доведе до повреда в турбината или двигателя и може да изгубите гаранцията. Проверете въздухопроводите и изпускателния колектор, за да се убедите, че са чисти. Проверете входящия маслен отвор и дренажните тръби дали са чисти или не са задръстени. При съмнение винаги подменяйте маслопроводите. Сменете маслото и филтъра. Не препълвайте с масло. Това може да пренатовари налягането в системата и да доведе до разхерметизиране на турбината. Проверете дали фланецът за отработените газове е гладък и без пукнатини. Проверете колекторната отливка дали не е напукана от външната или вътрешната страна. Ако имате съмнение, заменете я с нова част. Сега монтирайте турбината на фланеца за изгорелите газове, като проверите гарнитурата да пасва правилно. Никога не използвайте течни уплътнители при монтажа на турбината. Първо свържете маслената дренажна тръба. Напълнете отвора за масло с приложената към гарнитурата спринцовка. Завъртете ротора с ръка, за да се убедите, че маслото се е разпръснало равномерно. Липсата на масло по време на задвижване на турбината може да доведе до преждевременната й повреда. Сега свържете всички останали външни връзки към турбината. Убедете се, че моторното масло циркулира и турбината е напълно смазана преди да премине в работен режим. Стартирайте двигателя на празен ход за 2 минути, следейки докато лампата за маслото изгасне и проверите дали няма течове по маслените, въздушните и горивните връзки. Ако вашето турбо има разтоварващ клапан или е с променлива турбина, то ще е било настроено фабрично, за да пасва на вашия автомобил. Не се опитвайте да го настройвате. Това ще влоши неговата работа и ще загубите гаранцията. Замяната на турбото сега ще осигури дългата му и надеждна работа. 35-годишният опит прави от Турбос Хют турбоспециалист. А това означава, че можем да ви предложим няколко предимства. Ние предлагаме европейско качество, но на конкурентни цени. Ние сме официален дистрибутор на всички големи турбопроизводители. Голямата ни складова наличност гарантира оптимални възможности. Можете лесно да поръчате при вашия местен представител или чрез нашия уебшоп. Нашият турбоспециалист може да ви окаже всякаква техническа помощ, която ви е необходима. Турбините на Турбос Хют може да намерите във вашия местен магазин. Нашият уебсайт ви дава възможност да потърсите най-близкия до вас магазин. Само изберете държавата, най-близкия град и всички магазини във вашия район ще бъдат показани. Те с удоволствие ще ви предоставят необходимата ви турбина. Вие, разбира се, можете да контактувате директно с нашите турбоспециалисти или да направите поръчка в нашия уебшоп. Уебшопът ви предлага различни възможности за търсене, като например по регистрационния номер. Но вие можете също така да намерите необходимото ви турбо чрез идентификационната система за автомобили или да търсите по оригиналния номер на частта. След като намерите необходимото ви турбо, цената и наличността се показват. Това е очевидно. Турбос Хют не само ви осигурява нужната турбина, но ние ви предлагаме много повече. Турбос Хют би искал да ви благодари за вашето внимание и се надяваме да бъдем във ваша услуга.